Hashtag OBS. OBS-а държи, експлетът се издани. Той ли краш? Тъжно. Постига рамна тази човек. Тъжно. Шорт рекапа. For the Swarm имаше. Щупихме си краката от бягане. Тие издъниха 200. Бай, давай, ледената стена за колко рунда се издани? А? Ледената стена. Не сте чули. Аз се опитах. You are too busy to run. If not, you would die. Да. Be petrified from the results. Или и двете. Да. Което най-вероятно се случва. Да се ляхме. Минахме през още една стая. Този път не се маскирахме на борчета и на снежни човеци. То нямаш как. Ма имаше идея да се маскираме на риба, на пастърва. Можехте да се маскирате на салман. Имаше много пасажи салман в реката. Да, ама имаше и много мечки, които си похапваха от въпросния салман. Е, една. Която излови половината свят в риба и го изяде. Е, и ние изловихме немалко. Жоро се пробва първия път. И вие изловихте много. Дебилното беше, че уизарда с квартърстафа лови риба. С който както може, е. Малко имаш и Minimize Everyone. Minimize Everyone. Стело за малко да умре. Е, нищо ново под слънцето. Стигнахме до Глечер, a.k.a. Here. Сега майш влизаме някъде. Намерихме, че нашия рок не се е облегчавал само той тук. Грешка. Намерихме, че той не се е облегчил в този момент тук. Да, все още. Да. Може би. Не знам. Може да го е скрил. Rogue, hide, disguise self. В случая disguise shit. По-скоро hide shit. Аааа. Ужас. И тогава... Оказа се, че съм се отървал да настъпа нещо. Да, било е в дясно от теб. Да. Да, Rogue твърди, че не е неговото, но реално вие нямате доказателство неговото или е друго. И приеме, че е виновен до доказване на противното. Кросейдъра се опитал да избие леда по ултара, аз се опитах да го загрея. Не става, врач. Не става. Много зле. Положението бе трагично. Меко казвам трагично. Болни опити. И какво намери някакъв спайралинг? Пътечка на някъде. След път на някъде, не пътечка. След като видя, че там дето беше заподозрял Rogue да се рее, има... Ма нещо прозорец от плед. Да. Който... Намерихте една пътечка, която свива в ляво от алтара, който ви трябва. И продължаваме по нея. Да. Добре, продължавате по нея. Пътечката прави въртеливи завои около самия глечер. Манка, ще ме контролираш това? Е, той за момента някой да ти контролирам, тъй че... Да, да, ама, по-първо си... А, що се спава? Колко време я следвате, както питах? За момента 10 минути, междувременно... Да. Лисън 19 плюс 9, 28 лисън и също 29 спот. Чуваш някакви звуци, виждаш някакви огромни същества в далечината, които са в океана. Виждаш една опашка, която е почти колкото цялата земна маса отдолу, която се подава. Виждал ли съм такова създание преди? Виждам, човек. Чел ли съм за такова? Покрай вас морета няма. Knowledge nature. Какъвто нямаме. Because we be illiterate bastards. В смисъл, ако се занимава, за да може да си чел нещо такова, значи се занимаваш с природата, значи си има някакъв knowledge. If you don't have knowledge nature, then obviously you haven't read about it. Не е нещо common, със сигурност. Поне не е и за вашия хабитат. Виждаш някакви птици, които имат доста флъв по себе си, които летат и крякат, които ти привлечат вниманието, но това е.
пътечката се извива, така че оставате от страната на глечера, която в момента се вижда. Точно в квадратчето под Сталян, където има една свивка, там, там пътечката влиза вътре в самия глечер, има отвор. Отвора е с размера на Huge Creature. Спотвам покрай отвора някакви надписи, табели. No. Мечка страх, нас не страх. Влизаме. Вървите така. Известно време. Пътечката слиза надолу. През цялото време. Стъкува един час някъде. Пред вас се отваря една широка пещера. Спот. Два и си една. Разчетълността вътре е достатъчно гъста и има от някъде влиза светлина, така че виждате все едно и ден. Мишка! Вътре. Това, което можете да видите отляво, отдясно, както и пред вас, е, че се намирате в, нещо като пещера, но стените са от лед. Абсолютно всички. Като вървите малко по-напред, вдясно виждаш някакви грамадни колони от камък. Три броя. Много са далечи, но се виждат, защото няма какво да спира видът. Ходите по сняг. Около вас всичко е замръзнало, създавайки естествени бариери, които са големи. Издаваме гранчерокавърни. Стъпките ни знаят ли шо? Не. Снега е тръсен. Скоро е брат. Поглеждам нагоре към някой явно отворил прозорец. Лед. Тъмно син. Стар. Древен лед. Пред вас стои огромно езеро. С една кула в среда. Езерото е течно. Водата не е кристализирана. Не е замръзнала. Не е станала. Езеро с кула. Варя една стрела и я топвам в езерото. Далеч? Бая далеч. Не сме стигнали. Не сме стигнали. Ние го виждаме едва на много схода. Ако го виждаш, вие се намирате на високо. Виждате отдолу в, те, в, в, този, в този кревас, реално какво е. И е достатъчно широк, нали, че не може... Надясно дори не виждаш край, има много нататък. Има много площ нататък. Напред някъде се виждат някакви ограничения, които имате идея къде са. Следа. В дясно също можеш да видиш две колони, три. Но те са много надалече са. По-далече ли са от езерото? Много. Е, напред към езерото, да? Само едната малка колонка, почти колкото. Но пак е по-далече. Даже тя, малката колонка ти е на север и е точно до езерото. Пупът е, смисъл, част от езерото е. Езерото има някаква обърнато S-like shape. Грубо казано. На страната, където е... На горната страна, където е празното на еса, има някаква сграда. Висока, подълговата. А на долната част, където е еса, има голяма сграда.
прилича на кип. Of some sort. It looks abandoned. Продължаваме към езерото. Добре. Айде да свети някой момент само. Часа за стигнете там. Вече сте въдяли някой друг час. Условията са тъжки. Принципно е доста студено. Усеща се дори през дрехите, ако имате енвирали, но тогава не се усеща. Не е непоносимо през дрехите, но се усеща, че е хладно. Въпреки тях. Кипа е целия. Като минавате малко по-наблизко вече, ти се открива, нали, да можеш да видиш това в дясно, което сте видяли наистина кипа. Така, в ляво, което сте видяли наистина кипа. Пред езерото си, пред езерото сте след 2-3 часа, 3 часа по-точно. От другата страна на езерото има някаква висока кола. Този кип спрямо езерото, къде се намира? На какво разстояние? Да, той е. Кулата е в, както ти е така еса, кулата е в горната част, кипа е в долната част. А ние сме на средата? Вие сте в средата в момента. Но в един ето ще трябва да преминете през езерото, за да можете да стигнете до кипа. Не до кипа, ами до кулата. В другия случай трябва да слезете надолу по стръмен терен, за да стигнете до кипа. Кулата или кипа или двете? Там дай първо до кулата, после пък като продължа. Да, езерото е грамадно. Knowledge, не, няма knowledge, geography. Спот. 23. 19. Струва ти се стеляне, както сте там, че виждаш нещо в западна посока, по-наляво от кулата. Така. Далече е, не си много сигурен, но имаш чувство, че виждаш някакви постройки или нещо подобно. От страната на кулата? Да. Так. Само, че вляво от нещо. Да, не, вляво. Като... Бая вляво. Криво-ляво, перпендикулярно на кипа, ако кипа е така, отгоре точно, но от другата страна, на съто. Там е. Значи по-логично да започнем с кипа, според мен. Там ти се струва, че виждаш много постройки. Защото пък там от към кулата, кое е някакъв аванпост, може има цивилизация или изгубим повече време. Също. Кипа колко беше голям, като това много голямо, но не може да преценим. Не можете да прецените, но не ви се струва малко. Ако кипа е на няколко нива, също ще е с цивилизацията. Пък се струва да се проверяте двете. Абсолютно. Въпросът е откъде ще почна. Дали ще тръгнем надолу или ще отидем към кулата. Друг е въпросът дали след кипа има още нещо. В смисъл, кипа е продължавали нататък. Еми, от 1 до 3 кипа, от 4 до 6 кулата. Едно. Кипа. Йеп. Запътате се към кипа. Mm-hmm.
преценявате, че... ще ви трябва, може би, около 2 часа. 3 също, за да стигнете до там. На еднакво разстояние с пътищата. Толкова колкото ви трябваше да стигнете до това езеро, толкова ще трябва да стигнете и до тук. Гледай за нас да спане. Това е отгледна, това е отгледна точка на път. Проблема е, че разстоянието е толкова, но трябва да се слиза надолу. Хлъзгав терен. Не благоприятен. Крилете ми работят ли тук? Да. Значи аз реално проблема нямам. Да. Но стелян има. Шибано. Той е с метал. Трябва да слиза надолу. Айде, ще е по-бавно. Ако... искаш... Другия вариант е, ако се доближи някакъв... Ако искаш, можеш да хвърляш баланс чек, ако не можеш да се движиш с 10 фита, вместо с 20, но за сметка на това се приема, че стъпваш внимателно. Това ще даде бонус към баланса, който трябва да хвърлиш, за да ходиш изобщо по тапа. Добре, 10 фита, да балансът ти внимателно. Е, ти ако си 10 фита, нали без баланс? Или? Бонус ще му бъде по-скоро. Спрямо текущата ни позиция, за да си мисълта, колко далеч сме вече от Кейп? Защото доколкото разбрахме, сме вървели известно време преди си. Не. Ние сме горе все още. Не, вие стигате до езерото. Да. Това е 2-3 часа път. Още 3 часа път ти трябва да стигнеш додолу до Кейпа от тази позиция. Но, това е спрямо, това е ако го сравняваш с разстояние. You're not taking, нали, не взимаш в предвид факта, че той трябва да ходи бавно, защото иначе се превие. Добре, в такъв случай има друг вариант. За целите на упражнението приема, че Жоро е тук, защото има ринг в communication с мен. И идеята ми е да видя летейки. Колко време ще ми отнема да стигна до тази долната позиция, където е Кейпа. Час и половина. Час и половина летене ли? Двойно по-бързо от ходенето, което е 3 часа. By distance, с normal speed. Значи няма да стане точно слетене, за съжаление. Ако те хванат в летене, ако нещо те хване в летейки, ще стане забавно. Еми, бавничко. Fall down. Не, че това е 4 баланс без това. Без бонус. Да. Минаваш като бич. Няма никакви проблеми за тебе поне с това. За целите на упражнението няма да отколам Жоро. Да отколам, нали да прави... Каквито и да е... Окей, поддържаме се един друг, да не се изпопребим. Да. Е, това е something. Там. Ванка, ти какво правиш? Движа се. Балансове нещо или... Понеже ти се по... А ти се... ти пърхаш. Той си пърха, той няма проблем с такива. За разлика от вас. Е-е. Добре. Отнема ви с нормален ход 3 часа, с не толкова нормален ход 4 часа и половина. Двойно по-малък спид, ползват по-скоро. Демек един работен ден сме го извървели. Буквално. Общо взето. Подгъват ли му са коленете вече на тенекиджията? На шибаното стеляне ли?
Ако полека е почвал се умара. Странчик. Не форчик, точно грешка. Баш две. На лаки. Значи мога да вървеш още. Него не му пречи. Това е свикнал да продаш и става броня. Бая броня, така че. Явно, he's like... Не. Шибано е. Нямам проблем. Дали да си продължи без да... Без да се спира специално за мене. Не. Стигате от хълма вече, слизате надолу, вижда се къде е края, къде е входа на самия кип. Но, самия кип се намира точно около езерото. Има сравнително бая разстояние между него и езерото, всъщност това, което е 3 часа. Трябва да е един, наверное, 40 на минути някъде екипа от самото езеро. В зависимост от кой край гледаш, някой на 20 или на 10. Има и даже един край, гледа точно право. Към това. Парадния вход, на какво разстояние? Входът е от долната част на екипа, или това смяташ така, защото не го виждаш. Не съм вижда. Така както слизате, не го виждате нито в ляво, нито в дясно от вашата позиция. Така че трябва да е от някоя от страните на езеро. Вие слизате, така че двете части на езерото, които са така реално, тук е екипа, тези части вие не ги виждате, вие слизате отгоре. Нашия вход не е всеки случай от страната, от която ни идваме. Да, виждаме. Предполагат, че отдолу. От текущата позиция спот слабо 14. Дали има някакви стражи, патрули, хора? 22. Да му помогна малко, че виждам, че нищо са. Или съм за 20. Спот 24 да съм. Не чувате нищо. Не виждате нищо, айдър. Виждаш само... от време на време се виждат, там има разни замръзнали неща. Виждаш един лонгбол, който е опрян така на стената. Тауър. И той е фул фрозен. Личи си, че е лонгбол, само по това, че... По формата. Формата. Предполагаш, че е лонгбол. Оръжие някакво. Ама това на, на да земята е или някъде подпряно е? Подпряно е подпряно, но там където се предполага, че трябва да има страж. Реално няма страж. За да е замръзнало толкова брутално, значи доста отдавна никой не е бил тук. Са, мога го си чегъркам. Дай да си имам първо до него, да? Да, има се преди да стигнем, пък после ще правим, какво ще правим. Хубаво, слизаме. Добре. Слизате, няма проблеми с това. Хладничко е малко, ама... През цялото време е хладно. Ще се опитаме да... Ето, хладно, че се усеща. Не, че е студено, да. Защото ако беше студено, нямаше да е як. Сега ще ви скарам една малка карта за самия екип. Така слизате надолу. Вече сте на едно равнище с екипа. Както казах, нито в ляво, нито в дясно. Вашето положение е излизате диагонално. Не виждате вход, откъде ще минете. Има ли път да се мине... Път пред, нормален? Не. От кой е изграден екипа? Камък или от лед? След.
Огледа в какво състояние? Камък. И отвътре има тухли, които лични на лед. Има такива, които си знаеш и виждаш, че са чиста. В какво състояние са? В смисъл самия кип, дали изглежда да е бил под обсада? Не. Дали е в занемарено състояние? Изглежда се едно не е имало живо същество, скоро много отклонено. Занемарене, от гледна точка на това, че се вижда как отгоре е натрупал сняг малко или много на някакви места. Камъка се види, че не е поддържан. Масло на риф не е поддържан. Ако търсим парадния вход тогава. Добре. Но топ си да видите надясно. Както следите, да заобиколите от към езерото. Или да минете наляво, което ще мине от долната част на езерото, където е края. Виждате във ваше ляво, като се обърнете, виждате края на езерото. И двата пътя да са еднакво след проходимо. Еднакво по-добре проходимо. Тук смяташ, че можеш да ходиш нормално. Тук просто по-кофти е това, че е лед. Е лед, да. Терен. Земята спрямо това, което чувстваш, е лед. Майка ти да. Може би ще ти трябва баланс, за да можеш да ходиш нормално. Или поне добре. Продължавам. Ако продължаваш да ходиш така, не ти трябва баланс, но ти трябва баланс, за да ходиш с нормална скорост. Защото целият пот е лед. Продължавам с нормално. Добре. Колко? 21. Не, 23. 27, 23. Значи, нямаш никакъв проблем. So, you're like, fuck it. Ще си хода с нормална скорост. Си ходиш с нормална скорост. Ме. Ван, айде. Ху, вървам. Откъде? От ляво или от дясно? Майка ти, дай, ма. От 1 до 3 ляво, от 4 до 5 дясно. Преди да фърлиш на базата на тактическия ти опит, кой път е по... така откъм... по-предразполагаш към амбуш? Левия ли беше, който е почти до езерото? Левият е този, който се вижда края на езерото. Десният е там, където се вижда... това. Десният е там, където се вижда... Пронисаш? Спот, дали има лодки, кораби или някакви други. Ти майка му дева, плавателни средства. Плавателно да, корабаш. Да, знам. 29 спот. Не виждате, че в момента поне да има нещо, което да е чак толкова голямо и плавателно. 21 спот, аз оглеждам се за бали евентуални места, откъдето може да има засада. Откъдето може да се направи засада. Ми, на пръв поглед не мислиш, че има някъде, откъдето някой би могъл да направи засада, поне не на този терен. Където и да минем, ще е еднакво. Евентуално, ако някой ти направи засада, това ще е зад мен. Ще е от самото такова. Ще е от самото... Езеро, от самия кейп. От самия кейп, по-скоро. От самия кейп или от езерото. По-добре да минем по-равното. Тъй където са не, имам предвид от тази страна, от която не е езерото. Добре. Не е страна, ще е съдясна. Там само лед ли е или има и сняг? Кое? От тази страна, която е от обратата да е езер. Там, откъдето се вижда езерото как завива, това където е пълно или където свършва? Горното? Да. Добре. От горната е сняг пак, да, и лед. Колко дълбок сняг? Можем ли да преценим? Не, предполагаш, че същия сняг като това, по който се виждате в момента. По-точно, по който те да се виждате в момента. Не изглежда. Съмнение за заровени неща. Снега е пресен. Да. Снега е пресен, то се вижда, че скоро е горе. И дори да е имало нещо, не заровено вече от новия сняг. Не хубаво минавам там. Ако нещо ще натрепя, готов съм. Добре. Няма толкова.
Излизате за тъгла на кипа. В ляво няма вход. Ай, ще остана само долната част. Тази, която гледа към. Значи входа е задния. Другата страна. Еми, продължаваме според на тази страна, от която сме излезнали. Кога е добре? Добре. Влизате. Така да, продължавате надолу, няма никой. За жалост, ваше и моя. Едновременно. За моя жалост, отдава няма никой там. Който да може да ви оздрави съм. Не съзнах ти повече, който чакай. Ако следим. След това, като завиете, ако завиете пак в ляво, предполагате, че там трябва да е входа вече на това нещо. Я дай да врако, не му харесваш на това. Много е гадно. За мен. Някой иска ли нещо от ходилника? Стиваме долу. Виж, ако има... Коли може да знаеш. Ако има нюк, да мисля... Няма нюкова. Коли, по-скоро. Хова. Хова. Да. Да, нюковете са отрявани. Ми имаме един стек така протокава в околата и че... И рано като за днес широки. Колко съм говорил, че това е... Що това грите да си бе, брат. Шарля само топла. Няма студен. Сега сложим да се... Да знам. Сега сложим да се студен. Де. Не знам, за жало знам. Намрахме, но... Не намирахме входа. Разбира се. Гърко види се и върден. В момента, в който на банката гира не взема половината свят, разбира се. Сме тъпши в момента гира, че е супер грамаден спрямо картата. This has to change. Брат. Намирате входа, като се обърнете наново, така или иначе. Виждате един мост леден, който е спуснат надолу. Хора, отворено е. Да, спуснат. Както казах. Те, освен моста, има, нали, има и гейт. Да. Гейта вдигнат ли да се... Някъде може и да има, тук няма. Къде пише, че трябва да има. Ще му дам. Ти ли е странен то... Кейт? Принцип му казва, ела вълче изяд му. Става отворена врата. Тук от друга гледна точка... Изглеждаме като abandoned. Не изоставим. Меко. Captain Obvious. No. Как се вика abandoned? Keep abandoned armor. Abandoned stuff. Що, не? This guy gets it. Така че, onward.
Abandoned keep, abandoned stuff. This guy gets it. Definitely gets it. Добре, влизате вътре. Моста води към едно малко място, което е към 20 фита, което обгражда самия екип дворч от всички страни. Двора изглежда необичайно празен. Но реално човек би си помислил, че екипа е abandoned. Нали? Неговите седеки по това. Listen, 30, услушам се. Добре. Чуваш само воя на вятър. Спок. Ба. Колко? Единица за... Ще да се огледам по бойниците, дали няма примерно отблясъци от мечове. Дали не виждаме все пак нещо. И за 12 you are not able to see anything. Не виждам нещо, което ми подсказва, че тук е... Има нещо или няма. В този кортиард, освен входа към самия екип, има ли примерно някакви други постройки наоколо? Има срутени навеси, наляво надясно има смисъл. Вижда се как е било направено от нещо, което е паднало вече. За самия лед има захванати отзад нещо като я дървено, я от лед изваян покрив, който виси. Някои са кюнали надолу, защото явно имало нещо, което да ги подкрепя преди. Вече няма. Еми, значи влизаме в крепостта. Аз разбирам да простършувам много. От къде искаш да тършуваш? Че на вест? Де са срутени или? Не, кипа да тършувам. А. На излизане може да се спрем тук. Не цвек. Ако е само един вход, да не се окаже, че има нещо тайно. От дънжена в дънжена в дънжена влизам на врач. Аз не съм етапих, като ви казах, че в една такава пирамида сама по себе си е място за квест. Вие сте тези, които искат да експлорнат всичко. Този свят е перфектното you don't need to explore everything and this is why. Това ще влизате вътре? Да. Да. Добре. Влизате вътре, вънка пред тебе се намира една врата. Точно още като влязете, 5 фита, 10 пред вас има врата и разклонение в дясно. Доближавам се до вратата с компаса. Не свети компаса. Спор по вратата. 15. Вратата е... Нормална. Дървена вратичка. Мога ли да отворя?
Струва ти се, че да. Но... Не се знае. Пробваш се, малко е стък. Дървото. Дъртни са. Отстъпвам. Добре. Рамо или брада? Универсалния ключ. И двата случая ще издам шум. Още ще захвърлям? Не. Няма нещо. Чупи се. Да сте ли вади ключа? Прибирам ключа по-скоро. Отключва? Да, отключвам. Да, успява ли да отключиш? Пред във вас има една стая. Така да пред вас има една стая. Има няколко легла. Леглата са вледенени буквално. Освен леглата нещо друго има ли? Едно гардеробче, което ви мяза се едно, където може да се ползва за лични вещи и по-точно дрехи. Сърч 30. Добре. Намираш няколко чифта дрехи. Отглеждат ти като за... малко по-дребни от вашия. За medium sized creature, но по-дребно. По-скоро приличето на dwarf, отколкото на human. За нисък human или dwarf дрехи, които са направени от материал, който ти би могъл да го приличиш на гъвкав прозрачен лед. Материята е финно тънка, но въпреки това се лечи, че е груба, студена на допир като лед. Колко комплекта дрех на марма? Три. Някъде от тях са цветничи. Но един, който е... Не можем да ги ползваме. По-иронично, който е иронично осветен в червен. The color of blood. Bloodfire. Освен то гардероб, то има ли примерно някои нощни шкафчета е по-постоянно? Има, но са направени от идатите. Стана, я пробвай да отвориш някой от тях. Дефинира отвора. Да струша едно от тях. Такъв хаштаг. Не е като изра да даде човека с чука. Така да сключа. 9, пак 9 и 15. 9, 9 и 15. И... Виж за ракли скрина на нещо такова да ми е останал. Чупиш ги. Просто блъска два пъти по него и то се чупи. Цялото се пръска. Заедно с него. Виждате щупени неща, които са резембълват something. Можете да, да прекарате малко време, за да ги погледате, за да видите на какво евентуално парчетата биха ви бъдат. 23 сърч. За приличале. Ти си сърч. Намираш някакви парченца ли просто? 21 е. Да, намирате парченца. И ти намираш парченца. Всеки те намира парченца. Нещата са щупени. От това, че той блъска с брадата. Поглеждам... Сори. Нещата, които намирате, ти мязат на тринкичета на разни угърлици. Угърлици, пръстенчета... Тринкичета, но всичко е щупено на парче. Pure Ice. 37 knowledge history, дали не можеш да се сети евентуално, дали съм...
чел или са ми казвали за подобни кипове в планина. Поне в планина. Никога не си чул за нещо подобно. Фак. Опитвам се да ги мерна тия неща. Спрям ли ги сгуба? Добър въпрос. Let's see. Колко късмет ли да се чувстваш? Първото не успява. Второто... Чакай, чакай, това колко е. Пак го смет. Имаш късмет с един амулет. Единият тринкет също успя да се мерне. Някакви бяха изчезнали. Взема един магнит и ще ползвам само металните дърва, честно ти кажа. Но като падне, си го предърфам такъв. Успяваш общо с един амулет, един тринкет и един ринг. Направени са от лед. Амулетчето изглежда малко пекюлиар. Има нещо в стърни, като го гледаш така, където може да се докосне. Нещо като дубна чинка отясно. Опитваме. Отваряш го. Има огледалце от едната, от единия край. И издълба на някаква физиономия. Много грозно. Потича ти като статуяка на дворф. Издълба на флида. Ugly bastards. Ugly as fuck. В случая. Те, доколко знам, дуофовете, мъжките и женските си приличат дебилно много. Ама мога ли да разбера какво е? Ми, беше не му малата. Нещо с брада. Това сигурно е някоя много голяма дуорфска хубавица по техните стандарти. Като нищо чудно. Съдеца вика някои дворки. Поне по вашия край си чувал, че има дворки, които са фими, да имат повече тестостерон от мъжевите. С какво ли ми блъскат храната днешно време? Не ли? Хубаво, прибирам ли тия глупости? Излизаме и тръгваме по това коридорче, което вече не се пара в ляво. В стаята има още две врати. А, в спалните има още две врати. Едната е като лежи нагоре. Другата е... също толкова долу, другата страна. Реално. Десет горната. А долната страна, вратата. Инспектирам. Мога ли да отворя? Да, отваряш и намериш се в коридор. Или по-точно виждаш пред тебе как завива нещо. Имаш 5 фита и след това се завива на десна. Спрямо тази врата, откъдето сме влезнали. Да. Спалнята, къде се намира тази врата, която води тя към коридора? Дясно, вляво, отпред. Като влезеш в ляво. В смисъл, и двете врати са в стаята отдолу, но ти влезеш от дясната страна, тази врата, която гледаш в момента, е в лявата страна. Да. Хубаво, проверям тази горната. Горната също може да се отвори. Има някакво малко коридорче от... 15 фита, което след това заливам наляво.
Следваме коридора. Следваш коридора, който си открил сега? Да. Добре. Завива на ляво. Точно като завиеш на 10-я фит в дясно друга врата. И коридора продължава напред 5 фита след тази врата. 5 фита след тази врата има грешка, 10 фита след тази врата има стена и може да се завие също и надясно. Доближавам се до тази врата, която е по-близо до мен и я оглеждам с компаса. Не свети. Пробвам да я отворя. Отваряш я. Мирише ужасно. Нещо умряло. Мога ли да облича на пот? Трисяно. Това е мястото, откъдето в момента Стоян би искал да вечеря. А, кенефа. Точно. Затварям. Затварям със всичка сила. И моля Стелу Шибано с братвата да издълбае клерик. Удивителна. Че Стелю съм просто някак си убеден, че го прави. Но все пак, ако искаш, можем да го изчакаме за потвърждение. К? Може да издълбае Шибано удивителна клерик. Две удивителни. Здравът. Трябва да метне малко атака обаче, че той лед. Е бая лед. Ще метне, като разбра за какво става въпрос. Прилича ти на леда от това. Подобен е на леда, който е върху алтара, макар че този май е малко по-клекав. Стело, намерихме едно място като за клерик. Като отворих вратата за смърдя ужасно. Може да предположиш какво е това място. Идеята ми е да напиша с братвата на вратата клерик тук и стрелка. Правиш ли го? Брух тук Асап. Да, може и брух тук Асап. Мятай малко демидж. Може да пише брух, може да пише грух, както решиш. Банайсе. 15 и 10. Като нали идеята е да не изкъртиш вратата, просто да оставим четим надпис. Да, оставим четим надпис. Клерик тук. Да. Чупаден съм, че някой много ще се зарадва на идеята. Особено ако е клерик. И особено ако се казва брух. Да, в скоби брух. Пиша. Клерик тук, скоби брух. Брх. Брх. Реално от спалнята намерихме две врати. Едната вляво, тая през която влезнахме, води пак към коридор на първият етаж. И една, която води до малко стълбище и сме на малко по-горе етаж. Какво намери в стаята? Намерих някакви трънкичета от лед. А, дрънкулки. Да, един, един медальон, в който има една много грозна мутра. Дворфска. Интересно. Показвам го. Значи, виждаш типичната дворфска физиономия. Много грозно. Дворфския фейс. Дворфския фейс с една огромна брада. Значи... Брадата е толкова грамадна и мъжествена, че просто получаваш комплекси, че нямаш такава, разбираш ли? Despite that... It's a girl. Не си сигурен дали е жена или мъж това, което виждаш. Само знаеш, че е грозно. As fuck. Такъв фейс, бе. The fuck? Че, какво мръс, бе? Моля, че съмахни го това. Не мога да го гледам. Може да строя някакви пари някъде, така че го прибирам в... В Сергията, на? В моята си Сергия, къде? Те говори, Жоро, че това може да е...
мислят possession от някоя. Ако са живи, може да им трябва. Изглежда като нещо сентиментално. Така, продължаваме по коридора, след като сме заобиколили нужника. Добре. Надясно се вижда как има малко коридор, че 15 чинара фиита и влиза наляво. По продължението врати има ли? М? На този коридор? Не, няма врати, само коридор. Това ме е много съмнително. Само... амулети, лични вещи. Легла. Човек би си казал, че някой е живял в този. Крепост. Представяш си. Mm-hmm. Армия. Която не сме видели. Която не сме видели. Но така като гледам... Тоест, като гледах какво състояние са замръзнали, че едва ли не аз. Амулетите бяха ли обвити в лед или се, или се стояха нормално в... на масочката или там? Какво? Те са направени от лед. А те са направени от лед. Ice Dwarfs! Знам ли? Посебне. Продължавам по коридора. Добре. Това беше добре. В ляво като завиете, след 10 фита пак има в ляво завой. Illumination влиза отвътре, така че реално не ви трябва вижен. Много е бая дълъг коридор, ама бая. Който завършва, сега ще кажа колко точно. Абе, около 85 фита някъде, 80-90 фита го преценяваш, го казвам, че е дълъг. Дълъг коридор. Мъжки коридор, да цвека. Продължението му врати има ли? Не, има картини. Пасене с картини. Какви картини? Зависи, някой си твърде далеч, за да ги разгледаш. Виждам се, докато минаваме покрай тях ги разгледаш. 125, докато минаваме... Даваме картини. Добре. Някои от картините са на почти толкова красиви, колкото и тази, и тази, която видяхте, дворска физиономия. Други са на някакви зали огромни, където са нарисувани как седят и фийстват някакви същества. Смисъл, някакви дворфове и някакви други. Спирам съм такъв. Посочвам от съществата към лизара. Нещо ти говорят. Дворф, само че този дворф или е целия с такъв гир като, който намерихте, или някой некоректно е използвал твърде много Ice Ish палет по него. Димек или некът дарен художник или ледена броня. Спрямо качеството на самата картина, мога ли да елиминирам некадърността на художника? Спот е плес. Не спот, по-скоро. По-скоро спот. 29. Както е картината, според тебе по-скоро не е качеството на... не е от некадърността на... Това е по-скоро Unintended. Според тебе. Това да е така. Unintended. Intended. Intended. Ох. Чухъмни и... Според вас по-скоро е intended да е така. Ice armor. О, oh, yeah. Карта ли имаме вече? Лео. А, чакай, трябва да видим. Чакай, че токените в момента се безвижам.
Малко сме слепи. Само вън. Ако тази вижен, ще осигуря. Not that kind of vision. Пак свети нова. 30 фита, който ти дава. Е, и аз имам и стрелата. Да. В момента сме кьорали. Да, което странно трябва да не сте. Дай рефреш върнка, може да са такова. Чак, хес сайт, така. Мичи плеер. Мичи плеер. Ало. Ще се намейваме Global Illumination. По принцип му позволява. Говоря и да се е върт. Ако не виждаш сега, ще го таковам, ще го... ще ви добавя вижен, няма значение. Нямам проблем с това. До. Да? До. Ще ви добавя 60 фита вижен, но трябва да изтимам. А, не бе, не това бе. Не е вижена, бе. Трябва да... трябва да го дам, че това си ти, бе, Ванка. Ти дали това не го виждаш, защото това просто в момента е generic token. Founder. Страти се. И, мога. Рони, все, но не го трябва да съдне. Да. Продължаваме по коридора. Така, значи вие да реално тръгвахте на... вие оттам дойдохте. Сестта надолу реално в момента. А, ние от тук сме дошли вече. Да. Вие бяхте нагоре. Нагоре точно в една извивка беше кинер. Ху? Тая врата е отворена ли? Да. Това е вратата, от която влезе ти. В смисъл, това е коридорчето, на което ти беше излязъл преди малко. Вътре вижда стаята, в която влязахте. Реално. Завъртя ли смисъл? Да. Демек, това тук е спалнята. Да. Господин пергамент. Имаш ли пергаменти? За кога ти е, бе? Еми, щом сме били вече тук. Нагоре имаш ли нещо? Ние отгоре минахме най-обратно. Ето тук е... това трябва ти е стълбището. Това... е, не, това е Кенефа. Това е Кенефа тук. Дето е затворен. Вече. Да. И изкован. Гравиран. Да. Добре. Да, и... така заедно. Че... а, дай ти дваната намърдаш една. Да. И че продължаваме от спалнята към напредък. Има ли още картини по стените? Нещо видам ли? Има ли нещо по стените? Само по за дълги коридори имаш. Да. Тук няма. Интересно. Достигаме до врата. Да. Нок-нок. Who's there? Достигате до вратичка, която има някаква колбичка върху нея. Колбичка? Алхимия? Колбичка като изрисувана... като изрисувана. Колбичка. Изрисувана. Алхимици? Такова. Или лаборатория. Да, лаборатория. Да, лаборатория. Да, алхимия. Смисъл... о, отваряме вратата. Можем ли да отварим вратата? Пробвам се да отварям вратата. Аз се пробвам да отварям вратата. Кажи бе, Ванка. Успяваш. Какво виждам?
Но виждаш една малка стаичка, моите гледите. Моите беше стаичко, виждаш. Вот. Въртите, принципно, не съм ги минал, забравих. Добре, де. Какво претен дърковост? Спорт в стаята. 20. Де факто утре в сесията на Жоро ще бъдем 4 на брой Жоро, питам се с него. Приемам, че Стефан се присъединя. Приемам, че Стефан се присъединя, да. Ако не дойдеш на тримата. Тримата имам петта. Да, давам Жоро, ако преценя, но може да ръководи. Да ролплея на брух. Да. Искате ли? Да го ролплея не както трябва, не като... Не, напротив. Той ще го ролплея като играм. Той трябва да го ролплея така като играм герой. Да, т.е. пиян дурник. Некадърник. Когато ролплееваш герой, го ролплееваш така както е intended. By the character. Следователно, когато аз ролплеявам Жоро, го играя лофо. И това също. Ако не... Следователно, като играя... Ако трябва да ролплеявам Велко, ще го ролплеявам като олигофрен. Кеотик Нютро? Или какво е то друг кеотик не е? Счупът Нютро, принципно. Ако трябва да ролплеявам пъхито, ще го ролплеявам като задник. Нали, в смисъл... Какъвто е intended да бъде героя by his creator, така че трябва да го ролплееваш. По-добре е ролплей с един плюс, отколкото без ролплей... Не, деца викал стават. Намираш 4. Зависи как влезе. Шанса. Зависи как влезе в това. Моя герой как влезе, става на това. Сега имам 3. 5. 3. И 10. 3. 5. 3. 10. 2 от тях са червенички. Едното е тъмно червено, а другото е някакво зелено. 4-6-та начин е много. Да, 4. Едното, от което е тъмно червено, другото е зелено, а другите две? Едно, две са червени. Едното е тъмно червено, а другото е зелено. Аха, две. Някакво по-зеленико. Последното, което е зеленико, тук изглежда се едно си затворил вътре някаква мъгла. Зеленото е тъмно. Идеална алхимия, иначе бих се пробвал да разбера какво са тия неща. 98%. Моля съм, къци ли? Не. Шароле! Не, по... бях хорен в туалетната. Какво е нужда? По мъжкото или по женското? Ами, както котката се отказа да минава от там. Аха! Да. Какво искаш, аз си хвърля на козвалите? Не съм моля на къци. На къци няма и да се помоля никога. А, на къци ли е? Въпреки, че ми дава... Защо е? Как е? Помоля се с 97 спица, бе, човек. А, помоля ли се? Къци, сплист, какво искаш? Само идва, само се появява един портал такъв в него и изкача къци с един меч във формата на Хойд, как ти казва, I'm watching you, и се връща обратно. This big bad boy is for you next time.
Не исках бонус на Уизард, там, щом не искаш. Така. Та освен тия шанса намерам нещо друго. Не ти да струва, че има нещо друго вътре. Доз врати. Две врати. Да, да. Да, водясно. Къде ще подъл? С под по вратицу. 19. 22. Спот от мен. Повратите. Колко спот? 22. 19. Дистанционното каре е за аутоизключване. Чупа. Вратите са разбити от нещо. Толкова зле, че те право виждате през тях. Води се, че има му врати там някога. Да, в момента явно съм минал с ключа. Прозрачни са. По-здел, когато е минал с ключа, е разбираш. Все едно Жора е минал с ключа. Поздно е. Ми е хубаво да минем през дясното. Lawful good, Elgi. Да? Ето вече знам Елджи, какво ми викате. Lawful good, yeah. Да. Lawful good. Елджи. Не, марката Елджи в смисъл... Да, да. Утре и такива заръм да фърлям. Ти си ги фърляй сега, фърляй си. Сам се прокалнеш, както казва Стефан. Сам се прокалнеш просто. Фърляй си ги сега, фърляй си ги. Ти, не чакай да се върнеш сега. Ясно. Go, go, Power Rangers. Go, go. Powder Rangers. Амулетчета, колбички. Йоп. Shit happens. Дано да има търговец някъде. My pockets are overflowing now, which... Та дали ще намерим несъзнание? Значи искам, че имам проблемите. Ярпокът са ровърфлоинг. Преди са опаката, че няма нищо. Гибен зимъни. Ей, се гледаш? Много, много, много. А кой ти куда? Колко по-много очи ти трябва? Стена хиляди. Де сам 10? Къде съм начало? По-скоро питаш мен няколко десетки хиляди. Да. Тъй, добре. Милиони по-скоро застигна. Окей. Къ? От тук виждаме същата стая. Да, от тук виждате абсолютно същата стая. Има явно 20 хода, тази врата е малко по-здрава. Мога така да се израза. Като здрава е термин, който I use very loosely. Малко по-здрава. Интересно. Уишал си. Продължаваме надолу по коридора. Нещо виждам на пустините, докато вървам. Да, има още картина. На най-различни блокове. В момента, ако имаш някой, който е отново хул, той може да ползва ножич нобилити и роялити. За да знае кои са тези хора. Точно кои са тези бафла.
Ще останем без да знаем. Не съжалявам особено. Можем да се помолим. Чак са много красиви. Са има цели 20 харизма. Това е много здрав. Може... Даже виждате една дуорфка, която е без брада. Ама стонеща. И си личи, че е фимейл. Което е по-странното в случая. От двете. Даже е толкова красива чуванката, че бихте се замислили дали да ни я преслушате, въпреки това, че знаете, че е дворф и знаете какво говоря за тях. Кажи, ванката, както сте изведнъж на металото, отдолно на металото му, така? Отдолно на металото се повдига, а ти като я видиш само и твоя щит се появява. Готов for action. Ще отдисме се. Игнор. Маха се. Кой игнорваш? Ама като погледнеш на ново, дворфката се появява на ново. Появява се така един два пъти пак, като ще погледне. А, аз да не съм, да не я гледам постоянно, е, бабти. А, не знам. Аз просто казвам, че като това я погледнеш. Аз само поглеждам и толкова си продължавам напред. И знам, че следващия път ако мина от тук, просто игнор. Явно дуловката си я заслужава достатъчно, че да се появи щита, който иска явно да каже нещо по въпроса. Такъв, волята на къци и зло се чувства all around такъв. Представям се, Лара или това бяха така, off game. Ще бъде много странно. Нали? Да. Само такъв, появява се Хой and they be like. Ooh, I wanna play! Не. They be like, ooh, шиба на стеляне. Да, не знам защо, че викат така. Защото е шибано. Добре, врата. Искаш ли да че променим прякора на шибащо стеляне? Врата. Те, врата, да. Виждате една врата, която ви е мязана за ключа. Спот. Тотал 20. Има ли нещо на вратата? Един хой. Не. Стено, отключвай. Пробвам се да отворя без да я разбивам. Без да я разбивам. Да. Натискам дръжките като културен човек. От кога, бе? Кой си ти, какво направи с теб? Отваря се. И... Вътре виждате една стая. С една много дълга маса. Не, бе, и столове около нея. Виждате? Парча от маса с столове в момента, както са така. Сега като плеиш, ей то средния квадрат, целия една угъл. Огромна маса! Дълга. С много столове. 27 сърч. Столовете са... Има ли нещо по масата? Не. Даже и покривка няма. Масата и столовете са изваяни с цяло от лед. А и здраво? Освен маса и столове, има ли нещо друго? Не. Стаята е пуста като... Стените нещо? Не. Продължаваме тогава. Заобикаляме масата. А, още врати. Е. Пробвам. Преди да пробва, доближавам компаса до нея. Чекай да навъртата на коси. Има един щит на нея. Щит, опо. Няма нищо. Друго съм това. Бре, пром се да отворя. Отваряш и обидаш. Влизам. Виждате една огромна зала, на която има много ракове. Стеляне, виждам.
17. Това са армор ракове. На тях принципно се закачат броните на войните, когато войните нали са old duty или поради някаква причина могат да си свалят бронята без да се бе майките. Нали, ако си примерно off duty случайно поради някаква причина, там си закачат бронята, за да може да си сигурен, че бронята си някъде където е такова. Не. 37 сърч. Има ли нещо полезно? Няма да има полезно. Някакви много хубави ракове. Изваяни от лед. За останало нещо там. Празно. Тя е огромна зад, не спи. Повечето следва празни ракове. Да, има и шелфове обаче. Които са затворени. И предполагам, сръчваш и тях. Всичко, цялата стана. Аз му побавям доколкото мога. Няма ви поне половин час и нагоре. Има значи три сърча. Един е 22. Другият е 29, 10. 29, значи 37, 29, 28. Третия сърч ми е 16, 13, 29. Евентуално казвам Стефан да изкара... Колко съм дъкъл в нас? Два. Като единия е в другия. Ако не се лъжа. Само обаче ще трябва да направим друго един. Ще трябва да отворим един съм дъкъл, евентуално като намерим да слагаме там. Защото не иска да слагам прекърсът оръжията, ако намерим нещо. Някакви работи. Под 50 или над 50? Над 50. Така. Намираш някакъв фулплейт за... Medium to small creature. Dwarvish like. Фул стюк ли? Фулплейт. Намираш още един фулплейт, който е за medium creature, humanoid. Фулплейт. Да. Май съм и проня. Кое е кръснато? Кое е кръснато? Що го спуваш ли? Намираш един full leather set. Не имам. За какво? За медиум или за... Добър въпрос. Не, пак за дворф. Макс, откъде?
Респечели разгубил. В смисъл, ако ще кърснат. Макар че фона е съндък, от който... Намираш едни плейт легингс. Плейт легингс. Отново за какво? За... А, ако не да изъм един кричър. Още един чифт плейт легингс. Толкова обаче са като за Боров. Едновременно имаш късмет, че ги намираш и едновременно имаш тъпия късмет, че са за дворфове всичките. Почти всичките. Е, кога праса? Има някакъв друг за медиум, който не сме. Аз съм медиум. Така ли иначе? Намираш едни легингс, други, които пак са като за дворф. Твои легинги. И изглеждат се едно са направени от лед. Е, има нещо. Има един фул плейт, който е за хюман. Да. Сайз, който или на мен, или на Жоро ще стане. Вече зависи какви, като ако го идентифайнем. Има един легинг. Шана на мен легинга ми беше повреден, нали? Да. Един легинг, като поглеждам моя. Те са пер. Са легингс, са пер. Имаш ляв и десен както. Мериш два протектора. Реално. Да, аз поглеждам един и поведен ме на повреден. Да. Към, да. Към този втория сигурно може би ще ми стане. Сега, я върни записа да видя. За кого че ги казах. Двата фулледера бяха за дворфа, нали така? Не... Да. Да, два фулледера за... Чакай, аз ги записвам тук един момент. Ice leggings за medium to small, plate leggings за medium to small, plate leggings за medium, full leather set for medium to small, full plate for humanoid, full plate for medium to small creature. Това си ми дал. Демек има само... Един full leather set си ми дал. Един full leather... Само един full leather си ми дал? Да, само един е. Два са, значи. И двата са за... Реално това, което съм го казал, че е за хюманоид, имам предвид, че кът за вас става. Това, което е за medium to small, да мека това са дворфове. Сега да направим рекап. Имаш два фулплейта. Един е за дворф, другия е кът за вас. Двата фулледера са за дворф, нали така? Да. Така, банката и това бе тъжно. Имаш и един. Да се за... Тия първите легинкси, които ги намерихте, бяха за медиум. Да. За, за мен. Да. Има и едни плейки и айс, които са за дворфове. Да, и айсовете също са за дворф. Едно тъжно между другото, ние си не представя. Ако имаш и дворф, така щеш да... Ако имахте двор в партията, в момента щеше да е... Пред оргазъм, защото... Нямаше как да лейвате клейм към този гир такъв. И да изпочвам. А, щях ма да кажем. Магазин. Денонощен магазин. Добре. Като виждам единия легингс. Ванка. Казвам на Жоро. Поглеждам с това Ванка. Мисля, че този, който е на мене в момента, трябва да се подмине. Що? Мога да потърсим ковач просто, който да ти изчука ламарината, както си му е ръда и да оправи китарамата. Възможно е. Да, но докато това се направи, смятам, че ще е по-логично да му дадем да използва тези, които намерихме. Това Жоро го показва. Да. Най-логичното нещо е да искаш този, който ти пази гръпа, да е в добра да, болна. Да, и също толкова логично е, като не знам дали това евентуално не носи някакъв кърс или неблагоприятна магия. Да не искам да го сложа тук така. Ти си магиосник, проверя дали е магическо. Arcane Sight. Да, може да провериш всичко какво е. Обаче не мога да разбера дали... Всъщност мога ли с Arcane Sight да дисърна аурите? Разбира се, това е идеята на Arcane Sight. Да дисърнваш аури по-добре и без наказания. Добре. Какви са аурите от тия предмети? И кои от тях имат аура? Така, сега. Дорвенския фулплейт има аура.
Enchanted Tower. Да. Нещо стандартно, като за Magical Gear. Full Plate, който е за Medium Creature, също има Magical Gear, само че една идея е по-слаба от дворския Full Plate. Също Full Leather има толкова силна аура, колкото и Full Plate, дете за Dwarf. И двата ли? Втория Full Leather има една идея по-слаба аура от първия. Full Plate легинсите, които са за кацетелян, имат също магическа аура, само че... А, не, няма магическа, всъщност не, извинявай. Full Leather втория няма магическа аура, по-добрията за Dwarf. Първия, който ме ефтима, втория няма. Тия легинси за Creatures, които са Medium като за Стелян, също нямат магическа аура. Тези, които са за Dwarf, имат толкова силна, колкото първия дворски фулплейт. Айс легингите също имат някаква магическа аура, която е средна. Едно от дистингуши точно. Сега, да направим рекап, тъй като аз оплесках тук малко с дескрипшена. Първия фулплейк, който е за Dwarf, има сравнително силна аура. Окей. Магическо е. Втория фулплейк, който е за Medium Creatures, това има магическа аура, която е една нотка по-слаба. Първия фул ледър, който е дворфския, има магическа аура и тя е толкова силна, колкото и на фулплейк. Дворфския. Full Leather втория, дворски, няма никаква магическа аура. Plate легингите, които са отделни легинги за Medium Creature, нямат магическа аура. Отделните легинги, които са за Dwarf, имат толкова силна магическа аура, колкото и Full Plate за Dwarf. Както и единия Full Leather сет. Ice легингите имат някаква средна аура, която е между двете. И това е. Като за без пари толкова семе, ако искаш може да смениш легингите. Не магически са. Другия вариант, който казва Жова е, че може бронята е магическа. Цялата броня. Може да му дадем просто фул плейта, който се намери. Некроманс имаш ли? На Телорпит имаш ли некроманси от тенък на фул плейт, който е за Medium? Гледам, има ли некроманс? Защото ти има аура, ама... Нали черкана? 25. Не. Съсредоточаваш се няколко минути след този въпрос. Казваш, че си го гледал хубаво, не намираш черкана. Така да не намираш некроманси от тенък по тях. Са повечето. Като с този Knowledge Arcana се и досещаш, че повечето кърсове използват некроманси, ще чакат имат някаква нотка. Възможно е да се скрие това от тебе, но това трябва да го направи много силна магия, за да скрие аурата по такъв начин, че да ти цака преценката на Arcanesite. Щом няма, що направо не надене фул. Ето, освен ако в неговия не е магически. Това чувам да го актуар... Да. Поглащам глава. За договори с мен. Поглащам глава. А на Жоро плейта му какъв е магически ли? Разбира се. Дивка? Да? Ако ти се ходим ти ли до Тойотата, има един стък минерал, да бъде го донесеш. Добре, сега след малко ще ти го взема. Отключваш вратата, където от към шофьорската страна, надясно, завъртваш ключа, да. И след той багажника само като се натисне. Това се отваря. Добре. Кое нещо, което ти трябва веднага да отида сега или също не, в хладилника също... Нямаше как да свала всичко и затова не... Да бе, да, аз смисъл ако такова нещо, окей. Okay. Ако ти трябва нещо, веднага в хладилника има една вода. Не, имам си вода. Добре. Да и висок. Speaking about that shit. Този, но? Не. Аз единственото нещо, което бях наоколо запил. Ми казваш хладилника си това, че е тръжда. Така. Ако не бива проблем да ми я дадете, смисъл да... Кое?
Горе го ингейм, бронята. Давай. По-добре да я смея, защото не знам колко още ще ми издържи това. Ще издържи, бе. Лекса. Аз съм го завързвал. Жоров мета, че щом бронята му не е магическа, по-добре да се отдоби с магическа. Хубаво. Вара от Сергията фулплейта. Тя не е прибрана, мало още. И да прибра. Освен ако венката не е прибрана, не е прибрана. Еми, каквото събираме, не купи. Части по части. Колко време от нема се пробича? Половин час, си помниш, половин час няма да свалим. Половин час сваляме и още около 20 минути качваме на вълната. Той Жоро трябва да помага, принцип. Е, да. Да, точно се спомага. Да. Сам, иначе отива част, част спомага. И да свалиш и да качиш и да си сложиш една елементарна броня, принцип, но с помощ. Моето отиде около 15 минути. Моето е бая фулплейт. Жоро е фулплейт. Нейтрално плюс 2, май. Хубаво, аз пухто си взем стрелите. Какво? Пухто си взем стрелите. Добре, вземеш си тия, които му беше дал. Пухи, дай си ми стрелите. Хаштаг Стояне. Чакай, той се телепортира. Пух е 100 Стояне. Той такъв се телепортира от това. Докато те се преобличат, аз най-накрая вада она малката чантичка 250cc, дете Backup Holding, Sun Identified Things. Бъркам. И изсипваш ли? Не, аз хубаво изсипвам, а то нищо не пара, защото трябва да ги вара тя неща. Бъркам търса пръстен. Търса амулет. И амулет не намериш. Търса муници. Патроли! Падат някакви метални предмети, които са махай, големи около, като зарчета, кръглички метални. На какво ми приличат? Метални топчета. Най-вероятно са за пушка. Ма пушка така, да? Офге. Не знаеш ли? Офгейм же. Експлозия. Колко таке? А? Колко таке е парът? Ти не би мога да не срежа тази труба, ама е... 81. Извини. Търса диадема. Ръкавица. Пада една кожена, скъсана ръкавица. Все едно е драскана с нож. Има някакви кръви. Друга ръкавица има ли? Търси. Не. През това време казвам евентуално на другите какво правя и какво търса. Добре, с каква цел? Има неща в турбата. Не знам какви са. И ми е дъвка да си ги... А просто пробваш да виждаш какво ще излезе. Да, защото ви не са бяхте присъединили още. Ням, бяхме намерили тази турбичка давно. И за малко да се лишим от един много скъп пръстен за най-елементарното. Защото ония търговеца каза ми най-лесният начин. Скъсайте я, бе. Какво ти имаш, ще падне. А може и нищо да не падне. Шанс. Като... От това, което знам за Backup Holdings, аркана ли ще ми трябва? Аркана ли ще ми трябва за знание за Backup Holdings? Евентуално и крафт, да. Шадла?
За арканата ще ти кажи от гледна точка на този тип магия, която използват те. Да, бе, идеята е 31 нулич аркана. Дали ако скъсам турбата или я пробия с нещо, дали тези неща, които са вътре, се рематериализират в нашия плейн или Totally Lost? Когато, това е semi-common knowledge, когато унищожиш бага в холдинг, като го скъсаш, абсолютно всичко, което има в него, ще падне. Ще се материализира там, къде си го скъса. Се рискува да пробиеш и да видиш какво ще изпопадам. Аз така се запознах с един сорсера на времето. Преди много месеци. Изведнъж от тая турба падна амулет. И показвам останките от амулета. Що останки от амулета? Ето страси от само. Офгейм казвам, го казвам това. Ага, останки от гледна точка на това, че не е магически. А. Може да пробваш да я скъсаш, да видиш какво ще по-го изпопадам. Вара, една стрела и... Амулета... Амулета беше с знака на арканата, нали така са. В момента блести се едно магически. Отново блести? Да. That's interesting. Това не го е правил от много време. Това не го е правил от стаята с Саркен Горд. Сега е в момента. Уилсе. Шагвате, като си мага Уилсе, аз мога ли да разбера от какво направя броната с Армор Крафт? Кое? От какъв материал е? Ти имаш ли крафт армор? Да, имам. Колко е? Фърли крафт чек. Това питам да... 31 will save. 34. Давай. В смисъл, че си... Според тебе е направено стейнлес стил. Стандартен материал. Много финна изработка, обаче. В смисъл... Стоманата е калена на няколко пъти. Кърчи. Енчантната е със сигурност. Окей. Като е дайнт на това, ще разберем с колко и по какво. А сега нова брона. Данки. Старата е прибирам обаче. Значи виждате как медальона светва в лилаутка. И пива един лъч към чулото ме Иван. Иван е такъв. Виждаш една качулата фигура пред себе си такъв. Аз казва, you are worthy now. You are one of us. Амулетът тръгва да лети към тебе. С веришката. Имаш право на рефлекс да се махнеш от неговия път, стига да искаш. Не. Не рефлектива. Не правя рефлекс. Имам вяра на woman. Завързва ти се такъв. Като медалонче върху. На, на врата. Добре. Това е. Това да реплейсва ли ме сегашния неклес? Стига да искаш. Защото аз към момента съм с неклеса в адаптейшн. Да, да, точно това е идеята, че стига да искаш. Значи принципно можеш да го носиш само като символ. Ако искаш да бенефитваш от това, което прави той, каквото и да е това, си махаш неклеса в адаптейшн и ми казваш да ти бъде това, което прави той. Еме, неклеса в адаптейшн и влиза в инвентара. Да, да махна амулет. Амулет блокчейн. И вече го записвам амулета в Woman. Пример. Грух-грух. Не. Дърпавата. Не. Големия. Дърпата ли виждаш? Е, бе. Дърпавата там. Он дърпна.
така, така. Добре. Армора. Колко ти беше арканата? 29 ти беше? Mm-hmm. 22 са всичките бъфове. Допълнително. Да, точно 22. Но къде не прибираме стария плит? Прибираме го, да. Това трябва да се го пише към инвентара, обаче. Ще го запиша. Пиши го. Архивар. Чакай, full plate for humanoid. Това ти го пише като... Това им се взем. Equipped. Да, има още един плейт, който пак е за хемохмет. Стария. Full plate, non-magical, broken legging. Не, broken, ами damaged. С 20 уиза мога ли да се досетя евентуално, ако има армор в един такъв кип, дали има и weapons, weapon ракове и forge? Трябва. Има логика, щом има цяла зала по света на армор, да има цяла зала по света на weapons. И евентуално и forge. Hell yeah. С идея, ако ще, като продавам старата броня, поне да не я продам в такова състояние. Ще бе, кого ще има легинга да увързан с въже? Между другото, махаме ли въжето? Еми, за да свалиш легинга. Да, то е махнато. То няма да е вече, вече го няма това въже. Значи ме го връщаш. Да. Прибирам го в бега в Юзли Шит. То така ли, че прибирам бронята там? Бронята е прибирана, така че то въжето ще се остане така, иначе. Само да... Да знаем къде е точно, значи го прибираш, прибираме го при тея въже. Естествено. Чувстваш се по-силен. С този момент. Тей, кое правите? I'm a little woman. I feel stronger now. I, не, не, пиши I have the power. I'm the power, I'm the hoy. I got the power. Много странно парти седехме с събрама. Еми, ед... трябва хоя да е powerful, за да може да, да проникне. Има, има един лайновоз. Да. Лайновоз, да. Той е special kind of special. Добре, ами Иванка? Аз... Те видели ли са светленото шоу? Да. А чули ли са нещо или само аз съм чул гласа? Само, че си го чувал, но вие сте видели... Че си видял как Иванката има един белег тук. Ти той си го, белег... той го е виждал, няма. Да, да. Белега се активира в момента, в който лъча се такова. И разменят някакви флашове, така. Иванката представя да не е седяло. Мирно и културно, все едно е, лъда, все едно е тринал да става част от NPC-та в джоловския свят и някой казва той... Бронс! Да. Добре. И след това отново е на себе си. Всичкото случва за по-малко от луното. Предполагам, виждаме как умолета се завързва по врата. А, да, това да. Това, това няма нужда от спот, това е. Такъв просто след размяна раз, на светлино шоу, лето си тръгва такъв бабничок към него. И... И си имаш нов амулет, бро. Да мята ли спот, бе? Не, няма нужда да мята спот. Тази част я вижда със сигурност. Как се чувстваш, бе? I've got the power! Кога се смазнал, снивка ли ще ми са? На стола е. На стола е. Ага. Една чорба. Чао. Вара една стрела с остър връх и задирам турбич. Бага в това ли е? Та е малката. Добре. Никвата. С кога си имам? Опитвам се да е борна с... Не така, като го докосваш. Да. Не се получава нещо. Пробвам да натисна малко по-силно. С
Все едно да промуша сигла. Не се получава нещо. Все едно се пробваш да задереш от тия реинфорст потовете, които ги слагат по амцузи и така нататък в по-гадни, за по-екстремни условия. И нищо не става. Село брадвата ти лежи на земята, предполагам. Да, докато обличам. Ставам и се опитвам да дърна с острието на брадвата. Не се взгира. Играй го, палач. Въобще, че ако забия с преклена сила и тръгна да изкачат, неща мога да нацеля нещо. Добре, в такъв случай... имаше една магия... Къде бях забрал? Имаше една магия първи ранг, да си превърна ръката в острие, а.к.а. Терминатора. И направо да ръгна с него. Аз записал ли съм сега в моят спелбук или не? Не, това е тъжно. Не, аз знаеш. Не, защото има възписъците. Реално ми позволява да правя едно D6 атака с ръка, се едно съм армт. Добре, ще рискуваме. Като облекат с тело, да вземе брадата и направо да потърка с нея по земята, се едно влачи. Така ще би трябвало да го сцепи, без да троши излишно. Вадиш ли някаква сила, като търкаш тело, или само е така брадата да докосне? Не, поплаквам малко. Дай се един стринчък. Дали ще го смачкаш, както си моля, да е и така, нали, или само... Така е. Живота е груб. Първо само на мен ми мириш на котешко врена. Има котка тук, принципно. Да бе, котешката врена е за котешкия кенеф, а не за стаята. Да, между другото. Грумхем направо влети. Чути ми къде? Не тя. Ама не знам дали е направо нещо. Не, белята ме интересува откъде. Защото ако е някъде отвътре, кофти. Ако някъде отвън, като затворим прозореца, ще двони на гъс. Може би. И къде го срещу клуб? Също нататък, като скоро. Сорс. Че не идеш съм? Сорса. Proficient. Имаш опит. Имам бонуси. За този сърч специално. Тук ли? Намери ли къде се изпикава?